Уважаеми съмишленици, съграждани от община Варна, приятели, за тези, които не ме познавате, казвам се Айше Кадир, председател на район Приморски, член на Централния съвет и втора в листата на Движението за права и свободи за общински съветници. Движението за права и свободи е моята лична кауза още от детските ми години, по време на нелегалната организация. Привърженик съм на реалността. Заставам пред вас с това, което съм, без популизъм и гръмки обещания. Ще бъда изключително полезна със своя опит, знание и отговорност. Ще отстоявам правото да бъдем различни и равнопоставени. Ще бъда гласът на жените и майките в новия общински съвет. Ще защитавам правото и свободите на всички български граждани, без значение от тяхната религиозна и етническа принадлежност. Ще бъда вашия глас в новия общински съвет. Време е за ново начало. Ново начало в начина на управление и местно самоуправление. Нова визия, нов подход към инвестициите, участие на гражданите в местното самоуправление, диалог и прозрачност. Призовавам всички мои съграждани на 29 октомври 2023 година да подкрепим Движението за права и свободи, гласувайки с номер 57 в бюлетината за общински съветници за едно ново начало в община Варна. Предварително ви благодаря за оказаното доверие.